Ти се искаш да ти е студено. Няма да стане твоята работа. Прекалено. Замръзнава, с нощ ти те прегръща. Какво става? Какви малко? Няма да пускам климата. Абе, горе? Няма да стане. А ти сама ще искаш климата, гориш ти бе. Какво се правиш? Айде, трябва. Ти направи главата обаче. Да, бе, направи главата с коп. 1, 2, 3. Пета бира. Пета бира. Много ли 5 бири за чуят като мене? 135 килата. Поне 30 бири мога да я спия. И как я харесва ли ти тук? Престоя. За сега. Ма как са ти изгорели гърдите? Тук долу няма изгоряло. За често си бели. Да, стана като пуйка. Не, да, пуйка. Пуйка беше мъжко, нали? Намери кой да питаш. Тебе като пуйка съм там. Пуйки са мъжки, бе. Не се пита женски. Тепето ми гори, бе. Валай, биле. Ау. Не мога да се облегнам. Пали ми. Аз ми отпреди съм изгорал. Този вечер как си спал? По коремни, по гръб и ясно ми. И с ръце си показала, че... Ама и да страни. И ти една трябва да спа. Басейна ще пиш стара. Си за сега пуйката мъжко ли, женско ли? Пуйката е мъжко, мисърката е женско. Той ли? Ето като е мъжко, не трябва ли да е пуяк? Пуяк пък какой? По принцип български език мъжки род е... Пуйката, това червено е така, голямо пак прави. Мисърките са с по-тънък врат и са дребни така, слабички. Те ли? Много ги разбираш обаче, евала. Аз съм селско момче. Ей, Шаба, ти няма ли да същата мъжки? При юрдетите как е? Юрдетите не ги разбират. Нали си селско момче, трябва да знаеш. Юрдетите не ги разбират, те са с косия начин. Те ли? Женските мисля, че с по-малък гъс са. И въртят те и гъза. Как вървят. Привличат мъжкия, те ли? Да. Разбрах. Корай, не искам да свъртане с тебе. Картофите май много добре. Хури, тук няма ли туалетни? Абе, нали има колет? Да, мен. Да е женско. Какво да е женско? Да, мен, да. Абе, влез там, къде падне, бе. Мъжко, женско, влизай там, бе. Ей, да не те откраднат, ей, руснак. На руснаците ми я за малко.